Какво ще правят партиите с бюджета на служебния кабинет? Питаме бившият социален министър Иван Нейков. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Господин Нейков, те и партиите може би не знаят какво ще правят, но нов бюджет трябва да има. Това въобще не подлежи на коментар, никой не го оспорва. Как трябва да подходят, след като въпросът... не са съгласни с този дефицит, с тези параметри? Сега, тук вече става нещо интересно, защото всъщност никоя политическа партия от тези, които са в парламента, никоя от тях няма собствен капацитет да направи изцяло нов бюджет. Такъв капацитет на практика има само Министерството на финансите. И от тази гледна точка никак не беше глупаво предложението на Асен Василев да бъде върнат, защото той си дава сметка, че не може да бъде направен в парламента нов бюджет. Да бъде върнат и след колко месеца може? Ето това е целият проблем. Не е ли след 3 месеца? Всъщност, ние така как сме тръгнали, има вероятност, шегувайки се, разбира се, да кажа, че ще го решим проблема с бюджета, като го помотаем още малко и тя ще свърши годината. И ние ще си откараме с този бюджет, който... Ама до кога може да откараме с този бюджет? Това е следващ въпрос, запомнете. Всъщност, от гледна точка на така наречения удължителен закон, той може да работи, т.е. да работим по бюджета от 2022, най-късно до 10 юни. Това е дедлайна, това е крайният момент. Така че, както се казва, живи и умрели, до 10 трябва да имаме нов бюджет. Сега, какво ще направят? Какво е най-разумно да направят? Значи, първо искам да погледнем какво направи служебния кабинет. Първо, тези параметри как ви изглеждат? Надписана ли е сметката или това е реалността? Според мен, целта, която служебният кабинет преследваше подготовката на бюджета, е да издърпа черджето изпод краката на партиите в парламента. В смисъл, ако им дадем един бюджет, който е наистина рестриктивен, стегнат всичко, докарали сме го до към 3% дефицита и така нататък, тогава поне половината партии в парламента ще са рев и сълзи, колко е рестриктивен, как вие ограбвате хората и затова давайте да дигаме дефицита. И те, за да си спестят тези упреци, постъпи министъра на финансите, постъпи според мен като една умна жена и тя каза, ето е бюджет с над 6% дефицит. А да във видя колко отгоре ще поискате. И сега никой не смее да поиска. Ви чухте ли БСП да говори за това, че трябва да се намалява дефицита? Това е за първи път го чувам от години. Тоест, тази игра, тези трикове, този подход, според мен не помагат за формирането на един наистина прецизен бюджет. Да бъде и разумен. Или разумен бюджет. Дори президента започна да им дърпа ушите, като каза, ами, що се сърдите за такъв бюджет? Това е в резултат на вашите решения, които взимахте предишните парламенти. За значи, въобще не е прав. Въобще не е прав президента в това отношение, защото как излизаш на избори и им казваш, изберете ме и аз ще ви отрежа приходите. Не приходите, ами социалните, социалните помощи, да кажа, пенсиите. Никой няма да го каже. Така че е излишно да ги упреква за тия неща. Между другото, сега, мислейки за бюджета, всеки един от депутатите си прави сметката, ами ако отидем пак на избори, тогава какво ще обяснявам? Аз мисля за вас, обаче ви отрязах някои от нещата, които ползвахте. Така че... Добре, как... Хем да не бъдат урязани тези социални разходи,
хем бюджета, дефицита да е 3%, хем да не се случи така, че едната година на фона на всичките тези сметки дефицита да е над 6%. Да. Защото, нали, ЕЦБ ни гледа и следи и си дава сметка, абсолютно, може би, за тези врътки. Между другото, в прогнозата, тригодишната прогноза на правителството, която съпътства бюджета, се вижда, че и в 3 години ще сме над, не 3, ми над 5% горе-долу, ще сме и в 3-те години. Значи, тук много важно е парламента да реши какво иска. Защото ако възприемем този дефицит по една или друга причина, който сега се предлага в проекта за бюджет, значи забравяме, поне за една петилетка, забравяме еврозоната. Ако искаме еврозоната, какво ако искаме да сме член, значи отказваме се от този дефицит и намираме начин да го сведем до сакралните 3%. Как да се случи? И така, значи, и така всички да са доволни и да го сведем до тези 3%, например, с капиталовите разходи. Да. Това е... Много дават този пример, ама тези пари, нали, отиват в следващата година и тогава дефицита ще скочи. Да. Не, той дефицита в много голяма степен зависи от брутния продукт. Ако успеем да укрепим и да развиваме икономиката, макар че прогнозите за ръста са по-скоро за намаляване така, на мащабите. В този контекст, но ако икономиката върви добре, ако туризма върви добре, ако имаме добра селскостопанска година, това ще означава, че с увеличаването на брутния вътрешен продукт можем при същите пари, които сега водят до 6% дефицит, същите пари могат да доведат до много по-малък дефицит. Просто чисто математически. Значи, онова, което трябва да се направи, между другото, забелязвате ли как последните няколко седмици, изведнъж всички, търсейки някакъв враг, започнаха да се вторачват в пенсиите, в пенсионерите, едва ли не да казват, заради вас го докарахме до тук. Значи, въобще не е верно това. Цялата система, осигурителната система, работи на базата на правила, които въобще не са приети сега, преди две години, една година или по-рано. Това е модел, който функционира много отдавна. И този модел предвижда периодично да бъдат усъвременявани, актуализирани пенсиите. Ние в продължение на десетилетия, всъщност, на пенсионерите им казваме, ние им замразявахме пенсии и така нататък, им казвахме, търпете. Значи, според мен, тук няма път и не бива и да бъдат настройвани хората в това отношение. И не в пенсиите е големият дефицит. А къде? Кой е виновен за този голям дефицит? Не, той никой не е. Ли е виновен? Както в момента говорят ГЕРБ и казват, няма да подкрепим кабинет с участието на Асен Василев като финансов министър. Значи, като се търси... Той направил тази сметка. Да, като ако се търси виновен... Търси някаква причина да не подкрепят, ще намерят основание, някаква оправдание. Затова ви питам, кой е виновен, господин? Не е виновен Асен Василев. Парламента приемаше, целият парламент приемаше тези решения, които бяха... Разбира се. Защо някой не се изправи тогава и да каже, няма да давате на пенсиите Вие тия пари? Вие дадохте отговора, господин Нейков, защото предстояха избори. Разбира се. Така че в случая, според мен, трябва да се отделят средства, за да бъде направено нещо, и във вашето студио сме го говорили и сигурно вече почвам да умръзвам на зрителите, но трябва да бъде направена система, в която да осигурява подкрепа, да осигурява средства от бюджета само на истински нуждаещите се. Ние в продължение на много години, преди малко ви го споменахте, давахме наред. Давахме на всички. Защото всички ги обичаме и зато и на вас и така нататък. Да. И утре да не забравите като гласувате кой ви даде. Значи, от тази гледна точка, това е първата стъпка, която трябва да бъде направена. Не да бъдат променени правилата на социално-осигурителната система, а подкрепата да бъде насочена към истински нуждаещите. Това означава, че трябва да седнем и да направим система, която да покаже,
на всеки един български гражданин в конкретния момент какво той е получил от обществото, от бюджета. Дали като пенсия, дали като социално подпомагане, дали като някакви редукции на данъци и така нататък. И тогава ще разберем на кого ще помагаме, на кого не трябва да помагаме. Така че тук има голям резерв. Второ, значи, след като си поставим за цел влизане в еврозоната заради огромните плюсове за цялото общество, значи тогава дайте да се разберем, че няма една-две години няма да прекаляваме с капиталовите разходи. Ще стегнем малко така колана на всички ведомства. Ето тук искам да разкажете какво трябва да се направи при капиталовите разходи. При капиталовите разходи, да, при капиталовите разходи имаше едно нелошо предложение и виждам, че и двете първи политически сили майче го възприемат. Предложението, поне аз ми се струва, че тръгна от Томислав Дончев. И това беше да насочим към капиталовите разходи преди всичко средства от Европейския съюз. Тоест, каквото можем с европейски пари да реализираме в сферата на капиталови разходи, да го направим. Средствата, които иначе ще трябва да дадем от републиканския бюджет, които дигат, разбира се, дефицита, тях трябва да ги задържим. Тях трябва да ги използваме за здравеопазване, да ги използваме за образование, да ги използваме... А за пътища искам да ви попитам? Не. Значи пътищата, само там... Значи, аз на той казвам, какво искаме? Ако искаме да оправим всички пътища, забравяме еврозоната. Просто и забравяме. Толкова много пари ни трябва за пътища. Значи, като си поставим целите и ще видим, ще кажем, значи ще поправяме част от пътищата, защото нямаме пари да ги оправим всичките. Ето това е отговорността на парламента. Да избере целта. Какво искаме? Когато го избереш, тогава ще намериш и средствата да постигнеш тази цел. Трябва да мислим за хората, от които очакваме да развиват икономиката, да правят икономиката, да произвеждат. Значи, ние прехвърляме в момента огромната тежест от този труден период, всъщност върху работещите. В един момент може да се окаже, че по-добре се справят с трудностите пенсионерите, отколкото хората с, да речем, минимална или около минималната работна заплата. Работещите бедни. Значи трябва тук да помислим. Трябва много сериозен ресурс да извадим от сегашния бюджет и да го насочим към изграждането на друг капацитет в работещите. Трябва да имаме готовността да кажем на инвеститорите, които искаме да привлечем, имаме подготвена работна сила, квалифицирана работна сила, елате, защото с нея ще може да произвеждате добре. Трябва и предвидимост и на финала на нашия разговор, ако вземем от свръхпечалбите на държавните дружества. Това вариант ли е, когато виждаме каква е цената на тока? Например, ако става въпрос за енергийните, ако става въпрос за оръжейният сектор? Откъде можем да вземем, така че да не се получи, значи, криза с ликвидността? Ние направихме достатъчно много грешни стъпки по отношение на подкрепата на бизнеса. Започнахме да помагаме на един сектор, па на друг сектор, па удължавахме временните мерки. Айде да се разберем. Щом тези мерки са временни, те бяха въведени заради някакво събитие. Всичко, което последва от COVID-пандемията. Няма я COVID-пандемията. Вече, слава Богу. Значи, временните мерки се спират. Отиват си. Няма защо сега да кършим ръце и да кажем, как да ги махнем? Когато ви разправяхме, че много лесно се дава и много трудно след това се взема и се спира... Това сте го казвали много пъти в студиото. Да, никой не чуваше. Сега викаме... А сега това 9% ДДС трябва ли да се промени? Трябва да приключим наистина. Трябва да, значи, се върне на старите нива. Това трябва да се урежат част от разходите, трябва да се търсят нови приходи и част от новите приходи са в корекция на не нови данъци, а връщане на данъците в размерите, които бяха преди пандемията, преди временните мерки.
И според мен има наистина реална възможност ние да видим един бюджет с около 3% дефицит. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи, но трябва да видим и разум, господин Нейков. Иван Нейков, пред Деня Тонер, сега следват реклами, вие останете с нас.